Здравейте хора, аз съм Ендър Даркмен и добре дошли в следващия епизод на Super City Story. Продължаваме с нашия епизод. Продължаваме с нашата поредица. Започваме с нашия епизод от миналия път. О, кралицата пчела. Тя е на патерица. Добре, нищо и няма. Дани Фантома. Рейдън. Добре. Намерихме си нов лазерен меч, хора. War Machine, той не се чувства много добре. Сега да видим къде да ходим. Трябва да ида до Чайнатаун. Отново ни е превзет. И след това ще влезна в стора. Да легнем да по-малко да си възстановя силите. Да не ме удариш. Его, гледай на халника. Мамичката ти стара. Добре. Ерън Блак умря. Опа, извинете хора. Не, пусни ме! А, не, защо ме срасна така? Помощ! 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 Спрете! Давай, хвани го за главата. Дей ми се прави. Отново ми отнеха лазерния меч. Той е в Raven Horror. Ей, спри бе! Спри бе! Спри бе! Спрете бе! Край! Писна ми! Ох! Защо ме нападаш бе? Аз съм от твоите бе! Без да исках да ударих от тебе бе! Не! Не! Един май, не знам кой умря. Това не е на добре хора. Не е твой. Ох! Чакайте хора да легнем да се възстановя. Те ме опукаха здравата. Мистер Фриз изяви неговата форма. Трябва да внимавам. Какво ще ми забраниш да се възстановя? Абе, ти ли ще ми кажеш аз къде да спа, бе? Аз много пък ще легам да спа, на инат. Айде, по-бързо се възстановявай.
Така, така, чакаме хора. Ти ли си ми взел лазерния меч, бе? Не! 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 Пусни ме! Ти на мен ли, бе? Я да видим. Не сме си го върнали. Къде има злодей още? А, върнали сме си го. Окей. Как ще ти бил добър приятел, бе? Абе, как си приятел с злодей, бе? Вие луди ли сте? Какви сте, бе, хора? Стига бе, стига бе. What? Добре, явно. Остави ме на мира. Аз изчезвам от тук. Да отидем на друга територия, хора. За нищо, Рей Палмър. Учителю Мейзо. Добре. Отиваме към училищния двор, хора. И може би до тук си приключвам този епизод. Ох! Доста топло посрещане, благодаря. Watch out your message. Ами хайде дела. Кейно! Изчезва тук. Имам си работа с Немезис. Немезис на наша страна. Добре, можеш да се присъединиш. Добре. Абе, стига сте ми взимали. Какво толкова сте си го харесали този лазерен меч? Иво Супермен! Докато съм супер човек. Привет. Give me that. Blackfire да се присъедини към нас. Не благодаря. Стига ни един злодей на наша страна.
То беше замръзнало. Злият Супермен е победен. Остана Джейсън Воорхис. Добре. Поемам го. On my business. Като си спомням, че аз бях този преди и се смених. Добре. Добре, хора. Превзехме училищния двор. Защо вървиш сам? Добре, хора. До тук ще приключвам с този епизод на Super City Story. Надявам се, пак епизода ви е харесал. Ако е така, ударете по един палец нагоре. Абонирайте се за канал с камбанта, за да не пропускате известия, когато качвам видеа. Коментирайте и споделите в социалните мрежи, така помагате много на мен и канала ми. И ще се видим за вас следващия път. Чао!